Добър ден. Отново сме в гората. Вече имам компания от няколко човека. Търсим манатарки. Намираме се в Дъбова гора на около 650 метра морска височина. Възможно е да открием и пачи крак, и манатарки. Стига да имаме късмет. Температурата е около 18-19 градуса. Супер влажно навсякъде. Перфектни условия за манатарки. Ето че дойде момента и открих малко пачи крак. Още са бебенца. Трябва да пораснат малко.